Добър вечер. Започват Опорни хора. Вижте кои са темите и гостите. Говорят бившият премиер Филип Димитров. Има ли изход от политическото безвремие и още? Тома Биков от ГЕРБ СДС. Какви са възможните коалиции след вота? И още ще изпратим ли спасители за Сирия, питаме председателят на Българския червен кръст, академик Христо Григоров. А на финала бившият заместник енергиен министър Пламен Данаилов. Притеснява ли се от дело, заведено срещу него от бащата на Кирил Петков? Казвам добър вечер и добре дошли на бившият премиер Филип Димитров. Благодаря ви, че сте гост на Опорни хора. Добър вечер. Господин Димитров, поредните предсрочни избори. Като че ли се въртим в омагьосан кръг? Има ли излизане? Разбира се, това е нещо, което не се е случило само в България. Ситуацията, разбира се, някъде по цялата тая скала между мъчителна и дразнеща. Но така или иначе, в крайна сметка всичко зависи от това, което нацията реши да направи. Ако продължаваме да ходим на избори като футболни фенове, викаме сам хайде нашите и всякакъв разум остава на заден план, то разбира се, резултатите няма да са блестящи. За това кой е виновен? Да ходим на избори като футболни фенове? Политиците или обществото? Ами не може да стоварите всичко на гърба на политиците, защото те, разбира се, правят каквото могат. Някои от тях се стараят да превърнат ситуацията точно в това, защото може би така изглежда по-изгодно. Но в крайна сметка трябва някой да се хване на това. Очевидно е, че в последните, те вече станат 3 години почти, хората са склонни да действат по този начин. Може би отчасти за това, защото така фантазията за някакъв абсолютно блестящ живот продължава да мотивира много хора да се стараят да извършат някакви радикални промени, нещо революционно, нещо драматично. Но в крайна сметка, както съм казвал и друг път, революцията е нещо много неприятно, много мъчително, нещо като коремна операция. Когато имаш апендицит, няма начин да не го направиш, не, просто се налага. Когато имаш запек, да ти препоръчват коремна операция, не е много разумно. На това ли ставаме свидетели в момента? Защото усещането е, че като че ли тези избори няма да бъдат последните за тази година. Говорим за парламентарни. Всички партии са с фокус върху местния вод. Местния вод, разбира се, е много важен. И няма нищо удивително в това. Това съвсем не означава, че изборите не могат да завършат с някакъв причинен резултат, който да даде възможност да се направи що годе разумен кабинет. Както знаете, перфектното е най-големия враг на доброто. Не очаквам някакво перфектно развитие. Той трудно би изглеждал да е перфектно. Има много поуки, които можем да извлечем. Наскоро, ровейки се из италианските конституционни правила, се натъкнах на формули, които описват колко полезен е един, това дето ми викаме, двуполюсен модел, който в известен период от време е вършил там чудесна работа. Ние обявихме, че това нещо е много лошо и полека-лека нещата започнаха да се свеждат до различни джобове от представителство, което всъщност никой не може да бъде ефикасно по този начин, защото реализма показва, че ти никой не може да очаква 100% изпълнение на всичко, което искаш от своите представители, но поне има някакви разумни граници, в които можеш да поставиш живота си. Усещането, че няма ляво, няма дясно. И пък един елементарен сбор. Ако съберем лявото и дясното, това ни прави центристи. Ами това горе-долу е с други думи казано това, което аз се опитах да кажа преди малко.
Обособяването на ясни альтернативи е това, което винаги помага. Сега, друг е въпрос е, че когато тези альтернативи се приемат в фетиш, т.е. когато те са едно плоско и така едносмислено не, те очевидно не вършат много работа, защото свободата, разбира се, е да казваш не. Както и да, но ако за това не няма някакво ясно да. Ако няма аргумент. Ако ти не казваш не в името на това да направиш нещо наистина смислено, а не някакви супер фрази, тогава, разбира се, резултатът е лош. За да се получи един смислен кабинет, необходими ли са компромиси от страна на политическите партии? Защото все повече чуваме ми, нека системните партии да седнат и да направят кабинет. Възможно ли? Аз не мога да давам рецепти за това какво да правят едни или други партии. Но в политиката, разбира се, не случайно някой беше казал, че политиката е изкуство на възможното. Изкуство. Прави се това, което е реалистично и което в крайна сметка може да принесе полза на тези, в името на които се прави политиката. Това са хората. Отстояването и на най-прекрасни идеи, тогава, когато не държи сметка за хората и за това, което става с тях, обикновено води до плачевни резултати. И някой вълнува ли се от хората? Днешните политици? Аз предполагам, че това е една от причините, при които хората влизат в политиката. Друг е въпрос, че естествено, във всеки един нормален живот и свят, наред с тези мотиви, има и други. Тогава, когато очаквате от някой да бъде наистина съвършен ангел, има опасност да стигнете до Робеспиер, който някак си, в някакъв смисъл е бил точно това. И резултатите са ужасяващи. Така че реализма и намирането на мярката, като че ли винаги се оказва най-разумното нещо. В този смисъл, естествено, питате за компромиси. Да, компромиси в политиката се налагат. Понякога човек е принуден да направи даже нещо, което, срещу което вътрешно се противи. И би му липсвал да в следващия парламент това. Няколко мандата, нали? Защото за това говорим също. Това е едната страна на нещата. Другата страна на нещата е, че понякога наистина правиш нещо, което не харесваш, но трябва да го направиш, защото избираш не между идеално добро и идеално зло, избираш между лошо и по-малко лошо. До последните години това е избора. И хората го казват. Аз не съм сигурен, че това е избора. Е напротив, аз се опасявам, че в момента една голяма част от проблемите на България е в това, че много хора се изредиха да се упражняват в красиви приказки и да преследват някакво хипотетично съвършенство, което насажда очакването, че ето нас сега, ако направим еди какво си, отутре ще стане прекрасно. Има такива вече мантри, които се движат из пространството сега. Те като заклинания изглеждат тези мантри, но хората им вярват. Един прекрасен пример в това отношение е съдебната реформа. Очевидно е, че има какво да се реформира, очевидно е, че има стъпки, които трябва да бъдат направени. Ма като слушам за съдебна реформа, някои хора говорят за нея по един емоционален, да не кажа направо нагонен начин. Звучи като фетиш. Но това е обещание към избирателите, хората, които цитирате. Това е основата на предизборната платформа. Не знам какво имате предвид, но така или иначе говоренето по този начин, говоренето без реално конструктивно съдържание, винаги вреди. Казахте съдебната реформа. Оставаме ли с това впечатление, че именно промените в съдебната система, те са ключът за съставяне на правителство? Ако щете дори фокуса върху личността на Гешев. Чакайте сега. Нека да не смесваме нещата. Това какво някой поставя като условие е едно. Това, което представлява гаранция за някакво благоприятно развитие, е друго. Те съвсем различно, безспорно. Да. Разграничаваме го. Започваме с условията. Оставаме ли с това впечатление? Вижте, не съм в положение да коментирам политическите действия на когото и да било. Да, за това не ви питам и нещо конкретно. Ще се въздържа. Случай сте и страна, така че няма как да го коментираме, но оставаме ли с това впечатление? Историята, включително и българската, дава много хубави примери за това, когато някой започне да прави закони заради някого, те обикновено
удрят по него самия. Имахме един прекрасен пример в изборното законодателство, когато се създаде един изборен закон, който беше така доста спорен от много гледни точки. Нали? Не, че няма такива разрешения в света, но беше очевидно, че той преследва точно определена цел. Резултатът от него беше тъкмо обратния, така че аз бих казал по-полека с този вид подходи. Последните години оставаме с това впечатление. Правим закони за определени хора. Да, очевидно е, че в момента, в който се изведат на преден план на персони, нещата стават странни. И стигаме... Да не говорим, че там винаги има много мегдан за лични чувства и претенции, което пък прави нещата още по-порочни. Господин Димитров, как стоим ние на фона на европейската карта? Ето тази седмица президента Радев каза нещо интересно от Брюксел. Демократична България излязоха веднага с декларация. Става въпрос за Русия и санкциите. Моето лично мнение в това отношение винаги е било, че България, бидейки част от Европейския съюз и от НАТО, е редно в своите позиции да съобразява разумно, естествено, общи тенденции. Сега, много често формулата нещо точно пък нас не уврежда повече, отколкото останалите, е пресилена. Разбира се, има такива случаи на практика. Но пак, както казвам, не мога да коментирам конкретни изявления на определени политически фигури. Но не мисля, че едно постоянно поведение в една и съща посока, която създава усещане за колебливост, ни принася полза. И на финала на нашия разговор е Република Северна Македония. И? Езика на омразата. Има ли как ние като държава да го овладеем? Защото имаме възможност на колко още 37 пъти да наложим вето. Разказахме ли добре на Европа за проблемите ни? Първо, че много често нашия дискурс звучи неразбираемо. По причини на това, че от отсреща страна на границата се правят стъпки, които са меко казано дразнещи, това като че ли не се забелязва, но аз мисля, че проблемът в голяма степен е двустранен. Има неща, които ние трябва да възприемем като реалност и те са, че не всичко, което на нас ни допада, се възприема оттатък. От друга страна, очевидно, бидейки в една по-силна позиция, ние трябва да балансираме добре между това, което представлява възможността да налагаш волята си и това, което е все пак пътя към едно по-трайно разбирателство, е именно търсенето на онези измерения на нещата, които правят диалога по-възможен. Имаше такива позитивни опити в България, които даваха резултат в различни моменти. Като че ли винаги се намира някой, който да налее масло в огъня, за съжаление от другата страна, като че ли пък има сили, които само това чакат и добавят още бензин. И какво да направим ние като държава? Ами това, което можем да направим в момента, е дългосрочно поставяне на въпроса и разбира се, условията, договор за добросъседство. Проявяване на максимум усилие за това да се говори с онези, които имат какво да кажат. Защото Македония, както и всички на света страни, не е нещо, което представлява един общ кюб единен. Категорично. Там има фактори, които разбира се търсят конфликт. Има такива, които преследват цели с това нещо и разбира се, има такива, които са готови да намерят разумно разрешение и с тях трябва да се говори по разумен начин. Благодаря ви за този разговор. Предстои да видим дали ще го има този диалог. Филип Димитров, Пред опорни хора. Разделяме се за кратко. Останете с нас.
Минутите на Опорни хора продължават. Тук при мен вече е Тома Биков от ГЕРБ. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Господин Биков, време ли е за компромиси? Чухте разговора с Филип Димитров. Аз наскоро си говорих с един колега, Радо Чолаков, който е германски възпитаник, и той е забелязал, че в Германия думата компромис по принцип е с позитивна конотация. Там да постигнеш компромис означава, че си положил някакви усилия и че се разбрал. Не, в този което би контекст трябвало да е добра стъпка. В България тази дума е натоварена изцяло с негативна конотация. Тук да излизаш и казваш, направихме много компромиси, но значи направихме много лоши неща, но все пак успяхме да се разберем. Правенето на компромиси е задължително в политиката по принцип, пък в ситуация като сегашната е очевидно неизбежно. И ако ние продължим политическата система продължи да функционира по този начин на безкомпромисност, просто ще продължим да стоим в политическа криза. Очевидно е, че за тези няколко парламента, които минаха, ако продължим да правим същото, няма как да постигнем различен резултат. На мен ми е абсолютно ясно, че в обществото разделенията, които съществуват, са валидни и са факт. И това е причината и може би и самите политически сили да се страхуват, ще го кажа, да направят стъпки едни към други, въпреки че всички са наясно, че няма как да се мине без това да бъде направено. В интерес на истината, ние бяхме готови на такъв тип действия, декларирахме го дори. Не получихме никакъв реален отговор на това наше предложение. Сега основният ви опонент продължаваме промяната ли е? Защото ви чух да казвате, вече не е БСП. Те не са толкова голяма партия. Ами, поради това, че БСП се сви, те имат техните проблеми, но и те са препозиционирани практически в подреждането в политическата система. Продължаваме промяната, правят много ясни заявки, че биха искали да заемат, ако не цялото, поне част от това ляво пространство, което остава, в което има известна логика, защото техните тези и техния импулс, който по един или друг начин така, има някаква революционност в него, отговаря на представата за европейска левица. Аз си спомням колко дълги години се говореше, когато някой говори против БСП. Казваше, ма кога ще имаме европейска левица? Ето ви европейска левица. Ама може би заедно с Демократична България ще бъдат сега на вота. И не само. Какво като са с Демократична България? Това ще ги направи ли първа политическа сила? Защото този въпрос го задаваме вече няколко седмици. 2+2 в политиката 4 или е? Сега, или е 5 или е 3? Очевидно кампанията е в самото си начало и да, все пак не е минало и самото обединение. Ами, че от няколко месеца сме в кампания. Начина по който ще се обединяват е важен. Няма как в момента да кажа, бе, те имат някаква енергия или нямат. По принцип, механичният сбор не е задължително да не се получи, но може да се получи, може да не се получи. Може да има повече, може да има по-малко. Те първа им предстоят да правят трудни избори. Сега аз смятам, че по-скоро голямата новина в това обединение е, че тези така наречени протестни партии, партии на промяната, тръгнаха като 5 партии, сега се свият до една, до един субект. Част от тях отпаднаха от парламента, тези две ще се слеят и Демократична България доброволно ще се откаже от възможността да бъде някакъв тип посредник или балансьор, може да го наречем, в политическата система, който да има ключова роля при съставянето на правителство. Като част от една предизборна коалиция заедно с Продължаваме промяната, те по-скоро ще минат в тази нова идентичност, обща с Продължаваме промяната, и
не биха имали тежестта на някакъв самостоятелен субект, който да взима самостоятелни решения. Сега да отидем към ГЕРБ и възможността. Което, между другото, е логично с оглед на тяхното поведение през последните месеци. Те на два пъти можеха да решат политическата криза и не го направиха. Първият път беше при избора на председател на парламента, когато според мен на втория ден те имаха шанс, ако бяха издигнали свой кандидат, той да бъде одобрен. Оттам нататък те да определят целият дневен ред на парламента и изобщо да зададат цялостна посока за съставяне на правителство, дори по някаква тяхна концепция. Тогава, между другото, и третия мандат много вероятно ще отиде до тях, ако първите два нещо не бяха реализирани. Нещо, за което призовавахте президента. Ама ти, за да се... Не става само с призиви, става с заявка. Защото ние го призовавахме Радев да го даде на Демократична България. Аз от Демократична България не чух ясна заявка. Включително изявлението на Борисов, че Христо Иванов, ако се кандидатира за министър-председател, ние ще го подкрепим. Христо Иванов каза, не, няма да се кандидатирам. Те правят интриги. Втория път беше това. Втория път, ако Христо Иванов беше казал, аз съм кандидата за министър-председател, ето, готов съм, ГЕРБ декларират, че ще ме подкрепят. Най-вероятно продължаваме промяната. Ама не, да, така е. Така е. Това е усещането. И след като не я искат, няма и да получат. И друг е въпросът, че проигравайки тези шансове, в които можеха да ги превърнат в ключов фактор на политическа система и да ги изстрелят на съвсем друго ниво от това, което са, те, в крайна сметка, като пропиляха тези възможности и те ги пропиляха от страх, не от друго, сега ще трябва да тръгнат след Кирил Петков и да правят каквото им каже той, защото те ще бъдат след него. Сега, ако си представим една такава възможна коалиция, хайде, няма да нарека коалиция, вие ще кажете, не е възможно, но експертен кабинет между ГЕРБ, БСП и ДПС, въпреки думите на Борисов, че коалиция с БСП и ДПС няма да се прави след изборите на втори. Борисов каза следното. Какво каза? Я го преведете сега. Той няма нужда да го кажа същото. Когато БСП са в коалиция, и това вече се е случвало с Демократична България и с Продължаваме промяната, те са добри и са от промяната. И не са статук. Когато се срещнат с Борисов, даже без да са влезли в коалиция с него, те вече са лоши и те по никакъв начин не трябва да влизат в коалиция. Затова Борисов каза следното. Нека Продължаваме промяната и Демократична България от сега да кажат, че няма да се коалират с БСП и тогава и ние ще кажем, че няма да се коалираме с БСП. Те не го казаха не, обаче. Напротив, те казват, ние сме готови да се коалираме с БСП. Това го каза Андрей Гюров. Това ви казвам. Значи това е готино, когато Андрей Гюров се коалира с БСП, е много хубаво. Но когато Бойко Борисов отива на поканата на Корнелия Нинова, при положение, че ние от две години призоваваме да се възстанови политическия диалог, като те канят на среща, отидеш и така нататък, това вече е заявка за коалиция, която е много лоша. Защото вътре ще участва същото БСП, което те до вчера бяха в коалиция. Какво мислят структурите на ГЕРБ? И това, което казваха за Борисов, бил казал, БСП се промени. Естествено, че се промени. Щом Демократична България са готови да бъдат в коалиция с БСП, каква по-голямо доказателство това, че БСП е променена? Че това са моралните стожери на държавата са отишли да работят с тях и да се коалират, пък ние, дето сме някаква втора ръка дайте, хора, дайте извън иронията, няма да можем да отидем. Биков, възможно ли е това, ако си представим, че ГЕРБ СДС сте първа политическа сила? Нека да видим резултата. То е изключително важно да видим коя ще е първата политическа сила. Със сигурност трябва да се мисли на първо време за формулата. Дали да бъде политическо правителство, дали да не бъде, да бъде не политическо. Ние в този парламент последния играхме няколко такива формули. Специално ние тръгнахме от правителство националното спасение да участва с участие на политици. После минахме на програмно правителство. Накрая предложихме експертно правителство, което няколко според мен не можеше да бъде. Ни стигнаха 4-5 гласа. И то можеше да бъде една носеща конструкция, в която едновременно всички партии да поемат и отговорността, и ако щете негатива за този компромис, който биха направили. Защото негатива ще се носи от всички, най-много от нас. Понеже щеше да бъде с нашия мандат. Ние бяхме готови на това. Разговора, който мина, той беше шаблонен.
с тези партии, които в крайна сметка не подкрепиха. Те не поставиха нито едно условие. Те казаха, абе вие го направете, а пък ние ще си внесем нашите закони и ги подкрепете. Да, това не е оферта. Казах, от Продължаваме промяната. Сега ви питам за след че искаш и то не само Продължаваме промяната, и Демократична България. Искаш съдебна реформа. Защо не дойдеш да кажеш? Вижте какво. Имаха три условия. Добре де, едното от които беше Гешев. По трите, какво Гешев? И условието беше за съдебна реформа, не са казали Гешев. Усещането обаче е друго. Идваше, казваш, аз искам до 4 месеца да направим този закон и този да бъде прият във връзка с съдебната система и за да имам гаранция, даже искам и министър на правосъдието да мога да нося отговорност за това. Те казаха, моля ви се, изпълнете нашите обещания. Ама ние не сме. Какво сме обещавали ние? И след това внесли на 30 декември закон. Бойко Рашков внася, между другото, защо не се говори това? Че той внася коренно различен закон от на Крум Зарков. Ние закон не сме внесли. Крум Зарков, Възраждане и Бойко Рашков внасят закони. Като на Бойко Рашков се доближава до на Възраждане. И те, те си противоречаха, господин Биков, това, което гласувахте. Едното на Възраждане, другото на Крум Зарков и на Бойко Рашков също гласувахте. Ами, нали искат подкрепа? Всички искат подкрепа от нас, ние даваме на всички. Залог ли е? Ето, и вас ще ви питам. Какъв ни е проблем? Нашия проблем с на Крум Зарков закона е, че имаме и не само ние, а и Върховния касационен съд в своето становище. Това са най-елитните български съдии и към тях няма обвинение, че са мафия, към госпожа Захарова, председателя на ВКС, а напротив, тя е уважавана от всички политически сили. Те твърдят, че има 6 текста, които са противоконституционни. Какво се опитват те да ни направят? Да приемем за 3 дни закон за там за съдебната реформа, да я направим през закона за механизъм за разследване на главния прокурор. Механизъм за разследване и след 3 месеца да дойде Конституционния съд и да го отмени. И те да кажат, ох, мафията вече и в Конституционния съд. Това ли да правим? Ами, първо, като искаш такава реформа, като искаш реформа, нека да видим, ако тя, и това и Венецианската комисия го казва, направете реформа, но тя да не противоречи на Конституцията. Ако противоречи на Конституцията, тогава трябва да направим конституционно мнозинство, да променим Конституцията и тогава да приемем закона. Да, не става за 3 дни. Питам ви. Ама като имаш такова голямо желание, включи се, подкрепи правителство, постави си условията и дай време. Няма как за един месец ние сме били тупали топката. Той го внесъл на 30 декември, парламента приключил на 1 февруари, ние сме го изгледали на първо четене. Вие сте бламирали, това е точният израз в нашото студио, няколко пъти го казваха от Демократична България. Ами не сме бламирали нищо, те се само бламираха. Ако пак повтарям, искаха да има правосъдна реформа, защото според мен изобщо не трябва да не опира тая работа само до прокуратурата. Има и други неща, които трябва да се правят. Включително и между другото юридическото образование, като тръгнете оттам и стигнете до върховните съдилища, като искат толкова, но аз съм залог ли за съставяне да на правителство? И нямат... аз ви питам, господин Биков, това остава като усещане. За да се състави правителство, трябва да се случи тази съдебна реформа с тези текстове и да се смени Гешев. Защото такова е усещането. Ама това, че да се смени Гешев е техен ангажимент от 2 години. Да го сменят. Те го поемат ангажимента и да сменят Гешев. Ние какво общо имаме с това, което те са поели като ангажимент? Точно. Какво да го сменим, Гешев? Как да го сменим в парламента? Парламента ли сменя главния прокурор, да го сменим? Не, тук става въпрос за висше съдебен съвет. Правителството ли го сменя? Еми да направим правителство да, и да организираме, пак казвам, конституционно мнозинство, което така не ще трябва да избира Висш съдебен съвет. Едни 11 не може да ги изберете. Само, че няма колко да реши време? Нищо смяната на Гешев от съдебната реформа. Точно нищо. И те като правят закон, как ние сега с закон да приемем и да го натаманим, за да сменим Гешев? Утре ще бъдат същите хора пак на протест с независимите си организации. Защото гледам, че тия независими организации, те ще се вливат сега в Продължаваме промяната. Толкова са им независими там. Правосъдие за всеки, правосъдие за не знам кой. Дайте и те да участват в преговори. За изборите след втори. Нали, те бяха тези, които са уж независимите, дето дават експертните становища. Те се оказаха при съдружни организации на партии. Айде сега да видим кой от коя страна е. И трябва ли ни тия независими организации ги слушаме изобщо, след като се оказва, че те
след два месеца ще са депутати. Тогава какви са независими депутати? Пак ви питам, господин Биков, възможна ли е коалиция между системни партии? И добре ли е за България този компромис, който със сигурност ще се отрази на ГЕРБ, със сигурност ще се отрази и на БСП? Може би тук печелившите ще бъдат ДПС, но вие кажете. Аз мисля, че след тези избори трябва да има правителство. Първо правителство... Как да изглежда това правителство? Ами едното, което според мен е сигурно, че нито в този парламент, който отмина, нито в този, който идва, може да се направи правителство без участието на ГЕРБ. Това е категорично. Видя се в този парламент, следващия ще бъде същото. Оттам нататък при това положение ние трябва да предложим такава концепция, която да събере необходимото мнозинство. И как би изглеждало това необходимо мнозинство? Еми, как, с компромиси, такова, без което, червени линии? Което може да откликва на предизвикателства, които има пред страната. Червените линии не сме ги слагали ние. Ние с кого сме сложили червена линия? Ние говорим с всички, които са представени в парламента, защото уважаваме техните избиратели. Оттам нататък, който си е поставил червени линии, нека да... Ще направите ли този компромис за БСП и за ДПС? Няма как да кажа в момента какъв компромис да направим за тях, след като изобщо не сме в тази ситуация. Когато избирателите ни дадат мандат за действие, ние ще направим необходимото. Чух призиви на Лиан Йотова, която каза, да... че трябва сега да го кажете. С кого ще се коалирате към всички политически партии на финала на нашия разговор? Госпожа Илияна Йотова пък си има нейно мнение. Това нас какво ни интересува, какво казва Йотова? Имаме ли някакъв ангажимент към Йотова? Не ме разбрахте. Резонно ли е? И честно ли е да се каже не е сега? Не е резонно. Не е резонно, защото може да се каже в общ план, ето това, което аз казвам, нямаме червени линии, готови сме да говорим с всеки и няма да обаче да отстъпим от някои наши неща. Например, европейската ориентация на България, например, стабилността на публичните финанси, еврозоната, всички неща, които сме ги повтаряли. Оръжие за Украина и така нататък. Ами той беше решен този въпрос. Какво оръжие за Украина? Ние имахме за няколко дни успяхме да го решим този въпрос, който не беше решен в предишния парламент. И сега последваща помощ трябва да изпратим. Ими, това е работа на правителството. Сега аз ги чувам и за Радев. Това щях да ви питам финални думи. Ето, пак ще кажа, Демократична България имаха един много ясен, ако сведем всичко, което случи последните 4 месеца, до един въпрос, който беше зададен на тях. Вие какво предпочитате? Да управлявате с ГЕРБ, което за тях е лошо и за нас не е чак толкова добре, или Радев да продължи да управлява без парламент? Те дадоха ясен отговор на този въпрос. И той е в действителността. Радев в момента управлява без парламент. Той е виновен ли е Радев? Не. Защо да е виновен Радев? Въпросът беше към Демократична България. Радев не е казал не дейте да правите правителство. Напротив, даде достатъчно време да мислят по този въпрос. Мислиха, решиха, че по-добре Радев да се управлява. Ми като са решили така, управлява Радев. Следващия път, вероятно, някой друг ще трябва да отговаря на този въпрос. И на защото финал... тях няма да ги има. Господин Биков, фокусът е върху местния вод. Еми, местния... Може ли да загубите сини крепости, като София, като Пловдив, еми, със сигурност, след скандалите, като Варна? Ще бъдат оспорвани избори навсякъде. Това, което ние можем да направим, е да видим и нашите грешки, къде сме сбъркали. Там, където пък сме направили добри неща, да видим как сме ги направили. Всеки град е различно. Но ние няма да това, което се случи в Пловдив, няма да позволим да носим негатив заради грешки, за които ние не сме дали нито мандат, нито имаме някакво участие. Кметът отказа да си подаде оставката. Това е негова работа. А ние отказахме да го подкрепяме. Защото няма как да носим отговорност за неговите действия. И това, между другото, аз не се сещам да го е правила друга партия. Така както не се сещам и други партии да си сменяли толкова много министри, когато е
трябвало да се признават грешки. Ето, това е едно признаване на грешка. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи.